Участници от България, Русия, Украина и Сърбия премериха сили в приготвянето на най-хубавата рибена чорба. За да стане вкусна, едно от най-важните неща е да има различни видове риба и да се готви бавно. Затова участниците приготвяха на жив огън. Украинката Лариса Пенева разкрива своята рецепта и разликите между украинската и българската чорба. При нас лагат пшено. Това е специално нещо като елда, но то е жилчко маничко. Тук съм направила българо-украинска руска. Към всички зеленчуци, които слагат, нали, класически в българската чорба, сложих още и картоф. Ей, това е само днеска му разликата. Тук слагат дивисил, така и при нас слагат дивисил. Както тук слагат черпипер, както слагат дафинов лист, така и при нас слагат. Това е. Е, някой път копър, което примерно тук не слагат в българската чорба. Сред участниците беше отборът на Русенския университет. Чорбата бе поверена на преподавателката по литература Верислава Донева, която я приготви по традиционна зародния Илом рецепта – саламурена. А много специалното на тази саламурена рибена чорба е, че с нея захранват 3-годишните ломчани. Не се обезкостява рибата. Най-интересното е, че всичко се пече. Всичко това, което ще се сложи в рибената чорба, се пече. Сред участниците бе и първият морски скаутски отряд на България. Макар че момчетата приготвиха за първи път рибена чорба, журито ги отличи с първо място. Най-добрата рибена чорба, толкова просто. Каква е вашата рецепта, да ни разкажете? Тази рецепта е тайна, да. Понеже се държи от много поколения. Много поколения не само. Може да кажем, че имаме лимон само. Да. И любов. Да. Любов и лимон, туито. Освен кулинарни умения, гостите на фестивала се насладиха и на изпълнение от певчески и танцови фолклорни групи от Русенско. Реших, че добрите идеи трябва да се развиват, обогатяват и да се превръщат в традиция. Затова реших този рибен фест да бъде традиция за Селобръщен. Това го поех като обещание. В надпреварата за най-добра ракия се оказа, че дамите са по-добрите производители, тъй като журито присъди и трите награди на жени.